Да. Стой, Мирна. На място ли? Стой. Стой, Така. стой. С ръка. Така. Пусни го, кликни долу, пусни го на земята. Ама без да те види, че го пускаш на земята. Да, и така ще го... Мърдай сега още нататък. Стой. Стой! Кликни се. Не, Дара! Дара на място. Дара, тук. На място. Стой, аз, защото на всичките Стой, Мирна. Стой. Дай лапа. Доста те издържа. Дай лапа. Дай лапа. Браво! Легни. Браво! Направи пирует. Много изготина, Боже. Аз ще се запака. Я стани. Стани. Горе. Седни. Кажи да седни. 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 Хайде седни. Ага. Дай лапа. Дай лапа. Значи, като не искаш да ти души ръката, покажи, че в другата ръка е храната. Дай лапа. Легни. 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 Браво! Мислите, мамо. Клонче, мамо. Клонче, мами, но чудим един червен нос. Червен нос. Така може ли? Може. Дара. Хайде горе. Хайде горе. Хайде горе. Тя приготвила кръка. Даричка. Виждаш ли защо? Значи, когато аз го правя, самата